Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of patty cake with no hands. Здравейте всички, аз съм Ицю и там е Ицкоко и ние ще... Да, и ние ще играем 8 балпо във Фейсбук. Бач! Майко, наготово ти е всичкото. Майко. Да видим колко му е максимум печеленето. 5700. А аз? О, аз съм ли? 4975. Давай ти си. Майко, много си бил добър, бе, Коко. Тая игра е много трудна. Добре. Това е, дами и господа, RPG хорор игра, на която много се плашим. Нали, Коко? Как това влезна и слезна в пътя? Коко, това е много страшна игра, хорор игра, нали? Да, аз съм. Насрам се всеки път, като бялата топка удари друга. Мария човек, се едно биеш срендър. Ай, крие вречем. Майко, Йоане! Чакай, отсечи посланието. Благодаря ти, Коко, и ти си. Ой, шит, тук са... Какво? Какво беше това, Коко? Не така. Не така. Така! Ха-ха! Какво е, човек? Значи аз поколичко си бия на него. Майко, сега ако влезни. То няма Аз съм прицакан хубечко тук. сейфна. Майко. Да. Мария, планта. О! Чакай синята! Нема. Коко? Майко! Чакай! Да, бе, естествено. От сега татка ще викам... Не. Дами и господа, в момента е 11:30. Боже. Ей, сега съм ме тупал с опашката, защото ще пропуснам топките и... Няма там. Колко ме тъти? Екс, ще откъсна опашката. Майка, Коко, си бил много. Арен Джизъс. Не, само ако пак я ударя тези лекичко вече, ще да пребия. Чай. 8 добре. Маре, ние сме протове, играе много добре. Виж оранжата ти топка. Моята оранжа. Маре, чакай, че... Благодаря се. Ха-ха! Не влизай! Ти го беше косата към брицак. О, шето е, пак ма прицака, бе, майка, че мръсна стара. Сам се подсака. Добра игра. Сега пропусна си. Не влизай! Play again! I want to play again.
Давай. Нига? Коко! Знаеш ко? А, не, чакай. То хубаво, ма тука съм умряла в ашкия ти. Да. О, къде е черепа? Майко! Не започвам. Ти да започнеш, като знам как почваш, само казваш, врязваш белите долу. Аз като почна нямам спиране. Учи! Учи! Няма ли да ходиш? Леко. На кой му трябва цветни? Аз и белите вкарвам. Да му едем една бомба точка. Да, че ако ти стане, да се ригаш като някоя мумия е така. Съгрея се. Аз так да си малко да си изрод на бигата. Пропускам. Бати, прото се превърна и сколко, дами и господа. Тук вече се проваряш. Не искам да говоря. Не искам да говоря относно това. Так, майка! Викаш колко носи точен. Колко много точен. Аз какви съм? Няма пък да се банам топката. То е за билярд. Да не си помислите нещо. Хаштаг майка. Бам! Вижте му снимката, бе. Чакайте да ви увелича. И така само някакво слънце. Аз съм. Не мога да грамна. Абе, колко пак ма заеба тука. Майка си черна. Кай е черната? Не знаеш цата за... не съм. Забихта! Уважай България! Е става американска хилка, виж. България е над всичко. Бли! Аз не съм аз. Не ми къв фейл направи. Благодаря ти. Беги! Моля аплодисменти. Ето и ще бях трудното. Мали, остане една минута, докато трябва да спирам да си ям. Що е? Колко време стана? 9 минути. Мали! Къв провал. Дами и господа, ще спрем за малко на пауза да поговоря с Ицкоко и със същото. Дами и господа, ето да пази пак към я си да беги! Ако не съм аз да се вкарвам бялата топка, няма да е... Абе, бибе! Дами и господа, съжалявам, но трябва да
слушам този епизод. Чакайте втори епизод на 8 бал по. Благодарим ви, че бяхте с мен. Карай цялата топка! До скоро! Виждане. Чао. Бай. Беца. Макс. Базикам се, няма.